Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Реакция, където ще гледаме некадърни кръци, на които направо се уляхме да се смеем. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да видим 10 000 лайка. И освен това, ако сте нов в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Също така ви напомням, че днес от 16.00 съм нажила Facebook страницата ми, към която линк ще може да откриете долу в описанието. Ще играем GTA 5 Roleplay и ще бъдем с Игор Овчарски, с който ще правим обири. Като цяло стрима днес ще продължи по-малко, така че елате и да се забавляваме. А сега, приятно гледане! Какво правиш, бе? Бе, тя слушам царевица, брат, не знам. Какво? Не бе, чудя се как е толкова сочна, не съм ял толкова време царевица. Излез. Как реши топчета да ядеш царевица? Не знам, ама вече ми заседна между зъбите. Я прати снимка. Да, а ти искаш да ти врата на друго. Аз имам нещо, което ако знаеш, ще ме убиеш. Знам за какво говориш. Не, Фокс, не знаеш. Покажи не ли за това? А, също май знаеш. Фокс, кажи му, за да видя дали е за същото, което си мисля. Монстър, виждал ли си клипа на TikTok? Не! Не е това! О, боже мой! Но нещо много по-секретно. Моля, да ми кажи. Е, тогава не знам. Тогава не знам. Искате ли да ви споделя? Споделяй. Е, монстъра не иска. А, чакай, май се сетих. Забава ли ми? А, не забава ми за завършването ли? Не. А? Готови ли сте да споделя екран? Гледам. Йети ли бе? Какво йети бе? Дет ме беше направил на йети. Не! Чакай да си изтегля само едно въже през... Пулиле. Не, монстра ще ме обеси. Кажете кога сте готови. Няма да го показваш на фокта, ще го тикна от азбор. Не! Веднага кажи. Няма да ме убиваш. Няма какво да имаш. Дали? Няма всичко, което знам, съм ти го пратил. Дали? Чао, с Богом. Не, не си отивай. Чакай. Нюм. О, не, не. Добре, това мога да покажеш на Фокса. Я го добавям. Той е толкова смотан, аз мога да добавя, защото ме спами. Чакай. Не мога да добавя. Ох, изпотих се. Не е толкова зле, колкото си мисля. Защото кой веднъж му споделих екран, докато ям. Като нямаше ток. Нямах ток и брат му споделих. Аха. Е как няма брат да се възползвам да видя това прекрасно лице? Дилко! Окей, спри. А, е тук яде, виж, праскова с луканка. Мале, какво е това, бе? Как ще едеш праскова и луканка? Изчезни веднага. Изчезни, ти казах. Може. Няма му. Не. Шут. Ооо, баща ти каза шут. Аз имам сервис, това му. Признай си, че той е алфа мъжа. Аз си пил уиски, бе. Мани го този срин... Махни този срин пръст от лицето ми си пил уиски. Уиски. Си пи. Защо си ми взел бирата? Да. И не си изпил. Изпил съм я, ето. На. А, чакай, стой. Така, си пи ми уиски. Ох, пияница. Аз повече никой не ти споделя лице, да знаеш. Никога. Защо? Това беше. Виж какво? Как си гъча, брат, луканка с праско. А ти виж какво си показал? Брат, причина на темерут. Ха-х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 а-
Как може да си толкова грозен? Чакай, но това не е грозно. Това е тъпа физиономия. Много тъпа физиономия. Ако това нещо си го сложиш като спомен на бюрото или където иде, едно време, след време детето ти ще се плаши от тебе, брат. Застанал си като... Как може от цяла фотосесия ти да си единствения неадекватен на снимките? А, брат, не мога. На първата изглеждаш като някакъв 15 годишен, де точно не му е покарала брада, а на тази последната изглеждаш като 40 годишен, който не му стигат парите за пиричка, брат. Не. Човек на втората мязвам точно като баща ми. Беден арабин. А? Да, Фокс е най-бедният арабин, който познавам. Не бе, аз казвах всяка една обида, която съм му казал някога. Готови ли сте? Извинявам, че съм казвал, не. Готови сме. Монстъра? Е, вие ще готова по-ниска, е, това съм аз. Shadow Fox е това зад мен, дед кой. Виж ме как съм убеден в това, което ще свърша, съм тръгнал, брат. Това да направя това, което ще направя. А не, аз съм си носил раничка. Няма да видим какво ще направиш. Не ми казвай, че стухла ще щупи прозореца. Оле. О! Монстър, какво ти направих, бе? Жив ли си, брат ми? Няма да обирам нищо с тебе. А, виж как гуспа! Братленце! Ало! Айде! От обирджия стана и убият, брат! Така! Опа! Горе ръцете! Ще стрелям! Е, да обира магазин. Айде! Виж го, дядото! А това е жена, бе! Жена убира! Или не? Чакай! Не! Някакъв мъж. И жената го бие. Айде! И маската му свалиха! На жената, брат. Закъпи го, бе! Закъпи го, бе! Ей, скупчиха му се, край! Край! Абе, тук розната фанелка не мали да помогне. Това е сено на GTA, човек! Спипаха го. Розната фанелка. А, поправа. Добър ли да снима, виж! Аре, вижте това, къде се крие с туалетната хартия. Ще ти помогне да знае. Някой хвърли нещо обаче. А моля. Та, почва да хвърля туалетната хартия. Хвърли, брат, с някакво питие, бе. Ама вие по... Вие по добрите. Тя верно стрена по грешни. Оцени го. Брат, тя го стреля с по-леки неща, не знам от какво. А тя е руса, нормално. Най-накрая почвам да правя нещо. Аре, това е друг. Свалиха го, свалиха го. Стоиш там отзаде. Отказнава. Я, стой, не мърдай! Стой, не мърдай, Греса! Захвата на майстора! Давай! Опа! А това е жена, брат! Че, какво взе? Аре, напреди, ма! Какъв е то, бе? Това влиза като пич! Това е просто след 10 години. 20. Изтърва си, пише това! А, мама му! Юху! Паднаха ме и гащите! Така, този се оглежда, оглежда се, оглежда се. Какво опитва се да отвори багажник ли? А взе тухла! Удри! Да, но не са разбити зъби. То беше ли се? Вентилационна картица, брат. Да. А, какво стана, бе? Това, че какво ще намери сутринта човек в кухнята? Щука! Ня, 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 ня! Удри! Малко трудно. Удри, ай! Не ми каза, че ще се заклещи в стъклото. Сигурно. Аре бе, аз ще заклещи в стъклото. Не, мога да влезе. Отказа се. Изи му и заключи. Това... Кво? Натруши магазина и си тръгна. С нощ ли бе? Сундук. Не виждам начин да го наръгаш, че ми го с турбата през главата, брат. Сериозно ли убира магазин с нощ? То си взе една бутилка. Това сега се удари?
Изпусна си половината пари, брат. Изпусна си парите, боже господи. Чакай. Е, това не беше чак брутален фейл. То се го хвана ли, Саш излезе през поворотите с белезници? Сигурно ще открадна стола. Чакай, моля! Сериозно ли толкова лесно? Не знам. На първия, видя се как бяга. Чакай, моля! Това не е същия. Чакай, какво е това? Това... винтоверт ли е? Виж го другия спи, брат! Чакай, какво е това? Това не е пистолет. Това чадър ли е, бе? Това чадърче ли е това? Не знам, на мене ми прилича на такъв, кажи го, бе. Друг ли се парит? О, мага, не ми кажа, че друг къде си му ги за парит. Не знам. Добре, разби го. Okay. Иза. Имаше човек отзаде и го. Чакай, защо влиза и троши? Той влезе с троши нещо там. Буквално взе нещо за телефон и си тръгна. Той влезе в Макдоналдс. Какво правиш в Макдоналдс и в някаква друга закусна? Ще им краде бургерите, брат! Гледай! Това си пържи картофки! О, мага да! Десет хиляди айкю. Чака да му се изпече. Това веро си готви. Той по-скоро е влязал да си живее там. Ужаргасител. Той в затвора ли влезе? Не знам. Ами... не, това е в магазин, това е отзаде... Заключи се! Айде! Ама той имаше килия там. Да бе, в магазините отзаде има килия, ако някой се опита да открива. Предавам се! Айде обратно! Айде сега влезе в килията. То банички ли краде, брат? Кузунаци! Ай, паничката! И някакъв кросън. Гледай, не може да се прибере пистолета. Само на мен и то ми прича на Путин. И върна калкулатора. А, не мога. Ти слушай. И това какво пак ще върна. Мадушко иска да си взема една баничка. Моля ти, захвърли го с козунак. Още... Ма те хората дори си пазаруват. Е, това е в Русия, брат. Русия, като обираш магазин, имаш... А, то сега ще го върне. То ще прави калкулатора сега. И пак ще го шипне със него. О, най-накрая маскирани банкомат ли крадат, бе, брат? Банкомат. Айде! Боже господи. Какво правим сега, момчета? Банкомат без кола не се краде. Да. Е, тук бе, има си кола. Между другото, в Дупница, знаеш как бяха разбили два банкомата? Директно с кола го бяха вързали отзад за теглича и го бяха откъртили. Така се прави. И се отказаха. Бахте пичовете. Чакай, чакай. Се връщаме. Да си вземе това! Парите давам, количката не давам. Вау, не мога да повярвам какви хора има. Все пак успяхме да се позабавляваме. Надявам се и на вас епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутон, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Bye-bye.